Четири квартала осъмнаха под полицейска обсада. Сред задържаните са ромските барони Трайчо Стоянов и Методи Димитров, считани за ръководители на престъпната група. Основната им дейност е била имотни измами, рекет и лихварство. Бившият собственик на сградата е Иван Борисов. Става жертва на схемата преди 5 години, когато иземат къщата му принудително. Аз не съм я продал. Тя е взета от частен съдебен изпълнител. Тия момчета работят с колекторски фирми, занимават се с престъпления, наркоразпространение, бият хората, взимат им имотите. Ами съдията ме изгони. Той единия се има за много голям бабайт, Трайко. Ма заплаши пред полицията и ми каза, че ще ме убият. Те се разбраха там с съдия изпълнителя. Тя е потекирана къщата. И някак си така наприха нещата, че и баща ми не можа да вземе никакви пари. Накараха двама братя боксьори да ме набият на кафето. Имам жалба в пето районно. Заплашен и измамен от схемата на престъпната група е и Янко. Аз го купих от тях, те го препродадаха на още една. Ние сме съсобственици. Водехме 10 години дела за тая къща и са на улицата. Занимават се с побоища, палежи, приятели, ама са такива приятели, че са като сиамски близнаци. Такива приятели. Единият е българин, другият синен. Единият е ум и акъл да ръководи всичко, другият е побойника. Адвокат на един от арестуваните заяви, че все още не е ясно какви обвинения ще бъдат повдигнати на задържаните. Има за сега трима задържани лица, може поне тук, може и да са повече, не знам. Имат си бизнес. А съседи на задържаните казват, че не са подозирали за престъпната им дейност. На кой е този хотел? Не мога да ви кажа, не знам. Пробвала съм нещо, има ли къща за коли, автокъща, само това друго не. От претърсените адреси са иззети автомобили, газов пистолет, злато и пари. Разработката е на главна дирекция борба с организираната престъпност. Това е група, занимава се с лихварство, с рекет, с изнудвания. Продължават колегите още действия по разследването, а и те няма да спрат и днес. Претърсвания имаше в кварталите Христо Ботев, Левски и Абдовица.